Словото Божие има действие, когато попадне и то развива, то разгръща, усъвършенства структурата. В случая сърцето. Квасът е този, който претворява, преобразява суровата материя, суровото брашно в някакво друго състояние. Самият квас, както знаем, е микроорганизъм, т.е. той е жив и той трансформира. Освен това, другата притча за плевелите също кореспондира с сеяча. Да, сеячът сее добрите семена, обаче има и друг сеяч, който сее в умовете и сърцата на хората някакви други семена, които са плевели или в нивата на този свят. Бихме могли да приложим тая притча особено много към днешния свят на виртуална реалност, на непрестанни образи и слова, които ни заливат от всякъде. Много от тези образи и слова са плевели, които дори задушават сърцето и почвата на сърцето. Може да видим семето или словото като някакъв код, който работи в нас. Буквално като инструкция, както машините имат инструкции, така и ние получаваме словесни инструкции, които програмират нашето съзнание или го оформят по някакъв начин.